Повечето инвеститори ни търсят заради един и същи проблем. Много запитвания, но малко продажби. А често изграждането на ефективен търговски екип е бавно, несигурно и скъпо. Продажбата на цяла сграда е стратегия, не късмет. Нашата експертиза идва от реалните данни на пазара. Ежедневно обработваме над 370 обаждания от нови купувачи, а ежегодно реализираме над 5000 продажби. Знаем какво търсят днешните купувачи и каква цена са готови да платят. Съдействаме още в ранен етап за правилното задание към архитектите, за да бъде сградата ви продаваема. А чрез опита ни в маркетинга с инвестирани над 10 милиона, вече знаем кое работи и как да превръщаме рекламата в реален интерес. Ние вършим всичко от ваше име. Рекламираме вашия бранд и пълним базата ви данни с клиенти, докато разпродаваме сградата ви. Затова инвеститорите избират BeSold. Вие строите, ние продаваме.